Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Нищо. Беше разтревожен и мълчалив. Защо цялата доза? Половината разлях в бързината. Претърсете навсякъде. Видя ли с очите си чантата? У него нямаше чанта. Вземе от бара, аз репетирах, после пихме кафе при Фреди и дойдохме тук. У него нямаше никаква чанта. Господин Форд, Юсуф му предаде чанта. Те се срещнаха в 6 без 4 минути. Вие видяхте снимките. А в 6:10 вие го изпуснахте от очи. В 6:30 обаче ние го открихме в бара Алибаба. В бара той не носеше никаква чанта. Интересно. Завода не е ходил. Къде може за 20 минути да се скрие такъв голям предмет? И все пак нищо ли не каза това куче Бен Салал? Нищо, сър, но ще продължим разпита. Това е господин Нилсън. Отворете му. Още ли не сте открили чантата? Не. Вземете го, няма смисъл повече. След 2 часа той всичко сам ще разкаже. Ясно. И инженер Стаматов е отвлечен. По
Понятието лов на мозъци е вече твърде популярно. Американците обикновено купуват специалисти. Аз го познавам от 1944 година. Работихме заедно на фронта във връзка с убийството на Ханс Фадер. Да. Той не се е предал. Ни за пари, ни за слава. Другари генерал, не допускате ли, че това е просто саботаж? Малко вероятно. Аз съм съгласен, че специалисти като Стаматов не са чак толкова много по света. Но заместник винаги може да му се изпрати, било от България, било от Съветския съюз или друга братска страна. Но строежът на завода в Нубия ще продължи. Отношенията ни с Нубия се подобряват. И може би тъкмо тук се крие тайната на отвличането на инженер Стаматов. Или някоя тайничка около производството на гамоглобулина е привлякла вниманието на нашите колеги от Корпуса на мира. Не е изключено. От американците всичко може да се очаква. Да, добре. В 10:30 ще бъда в ЦК. Доцент Милев замина ли? Да, още сутринта. Впрочем, той помоли да ви предам, че му е нужен микроскоп. Ще имам грижа. А ти постарай се да дадеш на американските колеги един малък урок по толерантност. Слушам. Инженер Стаматов да бъде открит и върнат в родината. Точно така. Подробности ще научиш от Митко. На добър час, другари доцент Милев. Екскюзе, моя мадмазел, кога пристига самолета от България? Току-що пристигна. Аси. Другар Милев, добре дошли. Инженер Петров, ръководител на строежа. Знаем се. Тук трябваше да седим за толкова години, Петър. Моля. Вляво, Милев. Много си се охарчил с този букет. Ще се пазариш. Тук всичко става с пазарлък. Кога успя за 3 дни да научиш нубийски език? Моля ти се. Сега се боря с наречията. То много наречие, много нещо. Кажи на шофьора да кара по-бързо. Ку? Шофьора да кара по-бързо. Добре си кара човека. Аз трябва да сляза за малко. Ще ви чакам на строежа. Кажи му да спре пред бара Либаба. Фахри, бара Либаба. Виж хубаво тази балерина. После ще говоря за нея. Тук ли си пилееш парите? Признат грях не е грях. Хвърлих някое друго доларче. Елизабет. Заслужава си. Заповядайте. Другари Милев, добре дошъл. Чувствайте се като у дома си. Моля. Благодарим ти, другари. В 5 часа тук. Къде е стаята на Стаматов? Цялата вила беше на негово разположение. Влиза и разглеждай. Казвай сега до какво се добра. Стоп! Дай малко заден. Голяма жега. Първо, преди да изчезне Стаматов, завода расте с часове. Точен,
прецизен монтаж на машините. Къде е банята? Да. Стаматов се оказа на висота. Но след неговото изчезване, монтажът на машините спрял. И все пак мене ме интересува как е изчезнал Стаматов. Не е изчезнал, а е отвлечен от оная балерина, дето ти я показах. Имам доказателства. Какви доказателства? Ще ти ги покажа. Сокото на нас, специално за тебе. А сега доказателствата. Вземи, намери го в бюрото му в завода. Дневник. Да. Азия, бар, романтика. И един българин поет, инженер-химик. Между тях е имало роман. Много трогателно описано. Вечер в бара, а след това в квартирата й. За какво е на балерината един български инженер-химик? За това нямам доказателства. Знам само, че се казва Елизабет. Значи, до вечера сме в бара. Само, че Елизабет вече не танцува. Как не танцува? Същата нощ, когато изчезнал нашия инженер-химик, е изчезнала и Елизабет. От утре аз поемам работата на изчезнал инженер-химик. Ясно ли е? Казвам се Иван Андреев Милев, доцент. Пристигам от София. И не забравяй, че съм един от най-известните химици по гамоглобулин. Ясно. Сега отиваш при инженер Петров. Като ръководител на строежа, той да поиска среща с представител на Външното министерство на Нубия за съдействие по издирването на инженер Стаматов. И още, трябват ми 3 имена и новият адрес на Елизабет. Да сте виждали инженер Петров? Отиде към селото! Какъв е резултатът от срещата ви във Външно министерство? Никакъв. Елизабет е изчезнала безследно. Съобщиха ми само 3 имена. Елизабет Махил. Наверно са фалшиви. Сигурно. А положението със строежа на завода? От утре пристигат още 2 инженери. Монтажът ще бъде завършен в предвидения срок. Моля ви, освен вас, никой друг да не знае. Бъдете спокоен. Вие сте главният специалист, ръководител. Благодаря. Имате ли впечатление как се отнасяше инженер Стаматов с населението тук? Много добре. Въобще това е един общителен човек. А имаше ли приятели сред местните хора? Такъв човек никога не остава без приятели. И в завода, и в града. Особено много се гордее с един негов състудент, Исуф. Виждаха ли се често? Допускам. Стаматов ми е говорил много за него. Способен момче химик. Как мога да го открия? Най-добре вкъщи. Познавам жена му. Здрасти, приятел. Почакай. Извинете, че ви безпокоя. Моля, моля. Трябва да поговорим с вашия съпруг, госпожо. Не ви разбирам, господине. Юсуф не е ли при вас? Как при нас? Получих писмо от него. Инженер Милев. Добър ден. Юсуф, както пише, излиза, че господин Стаматов го е помолил да заминат по спешност. Извинете, кога стана това? Писмото преди 3 дни пристигна, а Юсуф замина на 8. На 8. Да, дойде си на обяд.
Той ми каза, че е ходил в министерството. Беше разстроен. Не пожела да се нахрани. Говори с инженер Стаматов. Да. Да, спомням си. Помоли го да се видят след 1 час. Излезе и от тогава не се е връщал. А преди да излезе, нищо ли не ви е казал? Каза да се облека. Същия ден инженерът и приятелката му Елизабет бяхме поканили на гости. Вие познавате Елизабет? Да не се е случило нещо. Значи преди да излезе вашия съпруг, нищо друго не ви е казал? Не. Излезе бързо. Той беше така объркан. Извади книжа. Разрови ги и ги мушна в чантата. Това е, което знае. От министерството няколко пъти звъних. Но аз им казах, че може би е заминал с вашия инженер. Стаматов. Не се обади. Аз, господин Петров, ви търсих. Къде е Юсуф? Юсуф бен Селал. Чувате ли ме? Чувате ли ме? Ти не разбрали, че докато не кажеш какво има в чантата, която предаде на българина, жив от тук няма да излезеш. Българският инженер също е при нас, господин Бен Салал. Говори, мръсно куче! Български? Но. Ага, не знаеш. Руски? Но. Хей, пак ночи. Какви езици говориш ти? Парлял францей? Да, господине. Така кажа. На мене френския ми е като матерен. Париж, Марсилия, какво знаеш ти? Близка? Преслав? Хадай пуно Корвозие. Слушай, мой човек, тук имаше една балерина танцорка. Елизабет? Същата. Тебе само ще доверям. Много я обичам. Вечера сънуваме и така. Идва в съня ми с разпилени коси, танцува. Елизабет вече не танцува при нас, господине. Тя отиде в Танзилия. В Танзилия?
Открих я. Елизавет пее и танцува в бар "Златния рок". Ето снимката й. Къде е този бар? През 9 пустини в 10-та. Танзилия. Чувал ли си така страна? Ти какво броиш? Гледам си на карти. Ага, познах. Пада ни се дълъг път. Не, нищо не позна. От дълъг път идва светлоока жена. И пита за мене. Не, за мене. Отде позна? Липсва ми една визитна картичка. Заповядайте, господин Нилсън. Точно според вашите заповеди. В поведението им никакво безпокойство. Нито в квартирата им се намери нещо интересно. Нито в отношенията им с местните хора. Този си е представил за влюбен пред бармана Фреди. И е проявил интерес към Елизабет. Сидней, тези двамата са изпратени по дирите на отвлечения българин. И за мен това е ясно. Предполагам, че българското разузнаване се досеща за истинската причина. Това би било ужасно. Срещнахте ли се с Цезар? До вечера ще бъдем на прием у Рамзес III. Настоявай деня папагалска човка да се ускори. Тия туземци са лениви в най-критичните моменти. Нещо ново от Вашингтон? За сега се получи отговор само за Иван Милев. Той е доцент, известен български учен. Досия 5 милиона 4809 е отбелязано. 32 годишен. Вече кандидат за професор. По въпросите на гама-глобулините е издал 4 научни труда и серия публикации. Завършил за фантастично кратък срок физика, химия, медицина. Абсолютен болшевик. Снимка? За съжаление, отделно не разполага с никакви снимки на Милев. Но Вашингтон е наредил на София да се осигурят незабавно. Как сте, другар Милев? Как върви науката в Рила? Като изключим малките неудобства, можем да констатираме един незначителен напредък. А как вървят вашите работи, другар генерал? Също може да се отбележи незначителен напредък. Само, че сега на американците много им е нужна вашата снимка, другар Милев. Проверяват. Не вярват, че се намирате в Азия. Лоши хора, другар Бранев. Лоши. Пак и Дянов поне малко да приличаше на мен. Да, като изключим очилата, друга прилика почти няма. Но какво да се прави? Другар Милев, публикувана ли е ваша снимка в печат? Никъде. В отдел кадри? Естествено, там има. Другаде? Вкъщи се намират, струва ми се, няколко. Аз не обичам да подарявам. Отлично. Спестявате ви много работа. Мога ли да ви помоля за още едно малко доверие? Ключовите от вашата квартира в София. С удоволствие. Нали няма да ви се сърдите, ако във вашата квартира устроим една малка шега на американските колеги? Те са решили да влязат, а ние решихме да не им пречим. Имате ли нещо да добавите? За сега е безспорно, че той е действително доцент Милев. И все пак този доцент не ми харесва. В него има нещо твърде специфично. Нещо, което го отличава от хората с чисто научни интереси. Рамзес III и Цезар категорично отказват да ускорят деня папагалска човка. С армията още не били готови.
Неприятно. Обаждаха ли се от Регенсдорф, че са получили пратката? Да, и продължават обработката. Но все още без резултат. Жалко, че Юсуф бен Салал умря. Ние дори не знаем какво му е било известно. Рамзес отрича да го е посветил в нашите планове. Добре. Заловете се веднага с Милев. Но особено предпазливо. Никак не обичам усложненията. Трябва на всяка цена да отклоним вниманието им от инженер Стаматов. Нека мислят, че той е отвлечен само като учен. Господин Нилсон, търсят ви от Вашингтон. Ясно. Действайте и не забравяйте. Трябва да ускорим деня папагалска човка. Иначе не са изключени изненади. Да, сър. Върнахте ли Елизабет? Да. Тази вечер тя танцува. Да? Добър вечер. Мадам Хил, вие бяхте великолепна. Позволете ми да ви поднеса моите възторзи и почитания. Много сте мил, господине. Благодаря ви. За мен ще бъде чест, мадам, да изпием за вашия голям успех заедно бутилка шампанско. С удоволствие. Но предупреждавам ви, че разполагам само с 1 час. О, вие сте великодушна, мадам. 1 час прекаран с вас е цяла вечност. Мерси, мерси.
Инженер Петров, доцент Милев и моя милост, когото вече познавате. Изобщо българска компания. Мадам. Шампанско, моля! Трудно ми е при вашия многостранен талант на кое да дам предпочитание. На танца или песента. Извинете, но струва ми се, че на вашия темперамент чудесно биха лежали руските романси. О! Чудесна идея. Руски романси в Азия. Сигурно ще имам успех. Уверявам ви. Мога да ви услужа с няколко магнитофонни записи. Много мило от ваша страна. Не предполагах, че ще попадна сред такива приятни хора. Мадам, аз мога да ви услужа с български народни песни от порядъка на Чушката люта, пак люта, и ти силенче лекът не я. Но, господа, вие ми създадохте най-интересния репертуар. Вълшебен глас. Коя е певицата? Това никой не знае. Хората вярват, че Лела е още жива и все още пее за своята младост. Елизабет, искате ли да ви разкажа една от легендите за Лейла? Тогава никой не я бил виждал. А тя била най-красивото момиче на Вавилония. Лицето й сияело като ясна звезда. Султанът изпратил 10 000 войника, за да я отвлекат. 5000 загинали в битката. А които се върнали, всички били избити, за да няма жив човек, който да е видял с очите си красотата й. Той султан е изгубил ума си. Мнозина са изгубили ума си заради любовта. А други поради ума си са изгубили любовта. А после? Според друга легенда... Господин Милев, вие ме очудвате. Доколкото си спомням, химията и археологията не си приличат като науки. Според друга легенда, поради пълният мрак, Елизабет започнала да ослепява. Лейла, искате да кажете? Извинете. Тогава тя измолила да я затворят в онази кула. Султанът се съгласил, но заповядал да приковат на обувките и по 200 сребърни звънчета, за да не избяга оттам. Но една нощ Лейла събрала всички чершафи, направила въже и избягала от замъка. И добре е направила. Здравей, Джими! Нещо ново? Не четем вестници, мадам. Наистина. Това ще бъде сензация, господин Милев. Радвам се, макар че се чувствам неудобно в ролята на импресарио. Бихте ли поискали, но вече за моя сметка, да изпратят от София още няколко записа? Защо за ваша сметка?
Защото ми става неудобно. Подарихте ми цял магнитофон. Нека записите поне купя аз. Господи, как преценихте амплоата ми? Не е ли време да свършим тая игра на руски песни? Съгласете се, господин Нилсон. Аз не мога да изнасилвам нашите отношения. Бети, толкова голям проблем ли е това за тебе? Но разберете, господа, Милев е много въздържан. Така възпитан. И слушай ме, Бети. Ние трябва и то много спешно да повторим комбинацията с инженер Стаматов. Добре. Ще направя една малка стъпка. Хубаво си сети да й подариш този магнитофон. Да. А сега, доколкото разбирам, тези искат да те отлекат. Я да му друснем една комбинация, мене да отвлекат. Правили сме ги. Нашата задача е да открием Стаматов. Те искат да приложат същата комбинация, каквато приложиха при неговото отвличане. Излиза, че ти можеш да минеш по пътищата на Стаматов. Но дали си заслужава такъв риск? Имам една идея. Искаш да си представиш, че навън вали сняг. Сега у вас е зима, нали? Колко години не си виждала сняг? Аз въобще не съм виждала сняг. Знаеш ли, имам кожено манто и понякога го обличам вкъщи. Наверно скъп спомен. Отгадна. Беше пилот. Париж, Нубия, Нубия, Париж. Един ден получих кожено пълто. Мило хрумване, нали? Жалко. Так му мислих да ти изпратя едно пълто от София. Елизабет, след една седмица аз заминавам. Как? Завинаги. Завинаги. И нито ден повече. Нито ден. Искам да останеш. Аз също, но не зависи от мен, скъпа. А работата в завода? Аз свърших своята работа.
преместих колата в друга улица. Прав си, брат ми, ама сбърках. Трябваше да си мълча и само да ги следя. Утре се връщаш в България. Чакай, аз исках само да ти сигнализирам. Хвърлях ми до такова камъче и той пусти джам взе, че се щупи. Запази тези обяснения за София. Слушай, фотографирай ги всичките. След 5 минути ще им видим лицата. Няма какво да говорим. Знаеш, че трябваше да остана по-дълго време при Елизабет. Защо пациента не си изпил лекарството? Може би разговорът ви за България е бил твърде приятен. Но тук е Азия, моето момиче. Азия! Върви си! Вие провалихте всичко. Кой идиот счупи прозореца? Не е нужна експертиза, Форд. Всяко дете ще ти каже, че прозорецът е счупен отвън. Ако беше изпълнила указанията, цялата къща да бяха срутили, нямаше да стане този провал. Какво искаш? Омръзна ми това вечно подозрение. И колко ми плати за оня българин да искаш сега чудеса от мен? Блати, Нилсон беше прав. Ти си оставаш една малка мръсница. Мръсница! Скъпо ще плати за всичко това! Провали ни целият план. Обличи се. Готова съм. Защо се върна? Ти повече не трябваше да идваш. Сега всичко ти е ясно. Аз отвляках българина. Трябваше и теб да отвлека. За това ми плащат. Видях как ти плащат. Елизабет, инженер Стаматов в института ли? Не знам. След оная нощ не съм го виждала вече. А знаеш ли с каква цел го отвлякоха? От мен искаха само да го опоя. И не знаеш нищо повече. Търсиха упорито някаква чанта, която му дал Юсуф. Намериха ли я? Не знам. Разбрах само, че Юсуф е мъртъв. А мене за какво искаха да отвлекат? Аз нямам чанта. Нищо не знам. Аз съм само една муха, поставена на въдица. Елизабет, можеш ли да ми обясниш как се влиза във вашия институт? Това е невъзможно. Там стрелят без предупреждение. Дори и по собствените си сътрудници, така ли? Това не е научен институт. В него работят най-обикновени шпиони с научни звания, с докторати. И този Форд, който бие жени, е доцент. Чувал ли си нещо за корпуса на мира? На всяка цена аз трябва да влеза там. Да открия Стаматов. И ти ще ми помогнеш. Не мога. На всяка врата дебне смърт. Елизабет, ти ще ме вкараш в института. Ти знаеш къде е Стаматов. Повярвай ми, Стаматов не е там. Предполагам, че е преместен на друго място. Ще убие тая мръсница. Къде е Елизабет? Милев я отвлече. Ще позволите ли да се заема с него, сър? Забранявам да се мяркате повече пред очите на този българин. С Елизабет ще се справи някой друг. А на мене оставете да се освободим от неприятното присъствие на Милев. Наредете на Рамзес да бъде готов за промяна на часа и деня на папагалска човка. Извинете, търся господин Милев. Заповядайте, моля. Момент.
Добър вечер, господин Милев. Добър вечер. Господин Милев, утре вечер в 23 часа ви очаквам в бар Алибаба. Вземете със себе си $10 000. С кого имам чест? Довиждане, господин Милев. Вземаш веднага Елизабет, отивате до град Бомако и оттам със самолет ще откараш в София. Тя има какво да разкаже. Ще ти дам писмо до Бранев. Получаваш отговор и веднага се връщаш. Ясно, другарю Милев. Благодаря. Добре дошъл. Здраве желая, другар генерал. Сядай. Поспешност, другар генерал. Нося ви много поздрави от Азия, една красавица и това писмо от Деянов. Заповядайте. Заповядайте. Едно кафенце да ви направя? Благодаря. Имам киселини. Пригответе ми веднага досието на полковник Филип Нилсън от американското разузнаване. Да. Господин Милев, въпросът е разрешен. Добър вечер. Уважавам точността. Българският инженер-химик се намира в Германската федерална република под опеката на господин Велински. Град Регенсдорф, замък Егелбоген. Какви са гаранциите? Господин Милев, едно солидно разузнаване винаги може да накаже някого за неверни сведения. Благодаря ви, господин Филип Нилсън. Бъдете внимателен. Заплашва ви от честта на инженер Стаматов. Съжалявам, но аз не съм химик, господин Нилсън. Знам, господин Милев. Довиждане. Довиждане. Град Регенсдорф, замък Егелбоген. За 4 думи $10 000. Интересен тип е той, Филип Нилсън. Разузнавач със собствен стил. Шифрограмата на Диянов, доклада на Бомбов, както и данните от разказа на Елизабет Хил, не водят към верига с много неизвестни. Отвлечението на Стаматов, чантата, която търсят, и деня папагалска човка. Едно е ясно, другарю генерал. Инженер Стаматов не е отвлечен с цел да се саботира строежа в Нубия. Нито пък като учен. Той е попаднал на някакви много секретни данни. Тайната е или в чантата, или в самия инженер Стаматов.
Трябва да се тръгне по линията на Стаматов. И то незабавно. Все пак този скъпоплатен адрес е следа, което не бива се пренебрегва. Естествено. Деянов поема голям риск. Но и работата изглежда по-голяма, отколкото предполагахме. Господин Мюллер? Да. Аз съм в Регенсдорф. Чакайте ме в хотела. Благодаря. $10,000. Не. Само 1000, но този път аз плащам. О, и срещу какво? Налага се да ми уредите една среща с български инженер, който аз ви продадох. Идвате чак от Азия само за една среща? Да. И много държа срещата да бъде извън замък. Не ви разбирам. Господин Мюллер, разговора ми с инженера няма да трае повече от час, но за това пък държа за моето инкогнито. Считам, че нашето приятелство не ми позволява да откажа. Срещата ще осигури господин Жорж Пуатие. Моля, уточнете подробностите. Да уредим подробностите по искане от вас разговор с българския инженер. И аз съм готов. Благодаря. Господин Нилсън, колко платиха българите, за да им предадете инженера? Господин Пуатие, към вашата банкова сметка в Монако с днешна дата ще ви бъдат преведени $5000. Боя се, че инженерът ще бъде наблюдаван, охраняван.
Към вашата банкова сметка ще ви бъдат преведени $10,000. $15,000. И ние ще обядваме заедно с инженера утре 12 часа в ресторант Алпийска роза на 80 мили от тук. Съгласен. Утре 12 часа в Алпийска роза. Замъкът е на около 30 км от града. В него работи разузнавателната служба на един голям химически тръст. В замъка може да се влезе само през един единствен вход. Иначе е недостъпен. Охранява се от 4 души на смени. Шеф на службата е Жорж Поатие. Не съм чувал за него. А истинското му име е Богдан Велински. След случая Едуард Ман е преминал на частна служба. Това точно ли е? Абсолютно. Той лично води разпита на вашия инженер-химик. Какво предлагате? Много хубав план има нашия Ханс. Казвай да чужим. Един от охраната е сигурен човек. Влез. Добър вечер, господин Милев. Моля да ме извините, но този път разполагам с ограничени финансови средства. Господин Милев, вашият инженер не е вече в замъка. Не може да бъде. Вие съдите по информацията, която получихте преди час и половина. Виждам, че сте решили да бъдете искрен, господин Нилсън. Въпрос на чест, господин Милев. Утре, 12 часа, в ресторант Алпийска роза, вашият инженер Стаматов ще обядва с мене. И вие дойдохте от Азия само заради един обед. Мисля, че този обед си струва парите, които получих от вас. Да, знаеш, едно време в Испания какви страхоти и какви чудеси съм виждал. 3 замъка съм превзел. Да, този ли? Емо ние бяха замъци, ама... Тихо, добре. Единият се казваш Санта Мария. Питай Колю толкова. Отявалите, акцията пропада. Защо? Инженер Стаматов не е в замъка. Това точно ли? Преди 2 часа са го отвели някъде. Някакви подробности? Моят човек ми каза... Коле, всичко отиде на вятъра. Инженера го няма. Знам. Току-що Нилсон ме уведоми. Как така? Изглежда нов сюрприз от негова страна. Нормален ход на Нилсон. Абе, той е Нилсон. Защо се влачи по битите ни? Не знам, ще разберем. Хайде.
Винаги съм уважавал съобразителността, господин Милев. Въпреки че вашето присъствие не беше предвидено. Нима вие наистина смятате да обядвате с инженер Стаматов? Ако говорим откровенно, само вие може да попречите. Господин Нилсън, ще направя всичко, което добрият тон изисква. Мога ли да считам, че сте мой гост? В никакъв случай. Макар и непредвиден, вие сте мой гост. Вашите услуги? Да. Да. След нубийската жега този въздух е особено приятен. От всички планини най-много обичам Алпите. Защото не сте виждали българските планини. Ще пием ли кафе? Мисля, че имаме време. 2 кафета, моля. Добра среща, господин Велински. Ето, че се срещнахме и на планина. Без глупости. Ще повикам полиция. Какво искате? По-рано бяхте малко по-досетлив. Ще позволите ли? Ако обичате да поседнем в това хубаво крайпътно ресторанче. Моля? Една разкриватка. Надявам се, че останахте доволен. Отдавна не бях обядал в такава приятна компания. Вие надминахте всичките ми очаквания, господин Милев. И вие удържахте своята дума, господин Нилсън. Избрал съм те най-луксозната стая, за да не кажеш, че ти отмъщавам за хамсийките. Помниш ли? Седай, забравя ли български? Няма как. Изглежда, че този ден трябва да прекараме заедно. Позна. След 6 часа инженер Стаматов ще бъде в София. Какво ще пиеш? Каквото пиеш ти. Аз пия троянска слива, ама сега съм на сода. Тогава и аз съм на сода. Извинявай, че не е горнобанска. Абе, до кога ще се занимаваш с България? Роби, Майлер, Пуатие. Много си сменяш имената, Богдане. Предлагаш дискусия по въпросите на патриотизма? Все едно да говорим празни приказки. Слушай, моето момче. Когато аз защитавах интересите на България... Мълчи! Само тая дума да не съм чул от устата ти. Да. Вие, комунистите, монополизирахте всички понятия.
И България е ваша, и света е ваш, и бъдещето е ваше. Точно така. И България си е наша, и света е наш. Тогава няма за какво повече да говорим. Това трябваше да разбереш отдавна. И после? Просто се усъмних. Стори ми се, че Елизабет и бармана си намигнаха. Отидох в гримьорната. Докато Елизабет репетираше, пъхнах чантата между хастара и пружината на креслото с червената тапицерия. Какво имаше в чантата? Не можах да разбера точно, но Юсуф каза, че са изобличителни документи за акция на ЦРУ. По-точно? Доколкото разбрах от Юсуф, става дума за подготвен държавен преврат от реакционните сили в Нубия с помощта на ЦРУ. Денят определен. Папагалска човка, 22 юли. Сега сме 19. Да. Барман е американски агент. Аз ще се разправям с него. Ти влизай направо в гримьорната. Едно кафе и сок от ананас. Момент. Казах, едно кафе с малко захар и сок от ананас с повече лед. Да, господине. Добър ден, господин Милев. Добър ден. Предполагам, че се досещате какво искам от вас. Мисля, че не ви дължа нищо, господин Нилсън. Грешите. Вие през цялото време ми дължахте тази чанта. А къде остана вашата честност? Моля да ми извините, но вие трябваше сами да ми дадете чантата. Аз нямах друг изход. Този път вие спечелихте. Извинете, забравих да ви платя сметката. Какво желаете, господа? Господин Нилсон, упълномощен съм от правителството на Република Нубия да ви съобща следното. Вашето пребиваване и това на института, който вие ръководите, е нежелателно. Предвид изключителните обстоятелства, вие трябва да напуснете нашата страна в срок от 24 часа. Днес, 22 юли, органите на сигурността в Нубия обезвредиха група заговорници.
ЦРУ отново до стената. Америка се срамува. Обявено е военно положение. Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда.